Аз съм Чни и ние сме Bulgarian Gamers, но мен е Дето Майт. И ще играем World of War. И... Да, Jingle Bell, Jingle Bell. Коледа не свикне, ще има почивка здрава и голямо знаете какво? Хачор! First Blood! Аз направих First Blood. И преди малко ми бъгна и ми страсти и карнало. И ми се подсяка всичко и му чупе главата. Чупе му каскета. Да е каскет, где си го купи вчера. Да. Да си кажем ли реално ти? Че не ми е удобно Викай ми, къде скаш. Деньо! Еде добре. Фък, дай тука е Деньо. Не се рема 5 кой, не се рема 5 кой сега, не са пре. Не е твое. Не са пре. Ще си го открадна. Как не е твое. Може да пуснеш музика? Каква музика? Не пускай. Та можеш ще да не кара. Това ще пуснем първо плей. It's Kolda time, it's Kolda time. It's sexy time. Бягай от тук! Няма да бягам, какво ще не? Какво ще стане, нищо няма да стане. Знаеш ли ония дето по чатовията? Да, е някакъв пуска музиката. Да, Но някакъв се получава. This is a happy massacre. Ай ми да, зомби маса. Револвер и да бест. Да бест. Oh yeah. You know what it is? It's a zombie, you idiot. И както винаги той не може да говори английски. Аз не съм англичан. Това е англичан. Не съм, просто знам много. Даже аз не знам откъде да знам толкова много. Ама ти си бот по Photoshop. Не знам бот, знам как да я скоро с него вътре. Аз направих трипъл кил, пак е... Никой ме към меня, никой чупам се. Я не са прави сам, ще чупа каскета. Ще чупа каскета. Махни, чупех ти каскета. Чупех ти каскета, само вече вчера. Ще трябва да почна. Добре, ще го купя. Дай ми пари, ще го купя. Щях, сори, ама... Тия с работи не на мене. Где ми отиваха? Човек, где имаш толкова много пари, пък имаш по-малко? Сега. Тайна. Имам вече пари. Тайна. Тук минаваме на другаде. Всъщност тръгваме сега в момента. Ти отключиш, Ти отведи долата. Ай ти отключи. Виж се парите. Не са пари на някакъв, дето му се свири парите. Кой е кутия? Не, да, ще просто кутия. Не, сериозно, то бар да American не made, just like me. На майка си знаю где. You don't say. Чакай.
Какво да ги правя, да ги гледам? Да. Да, Значи ще ги гледам те, хубаво. Гледам. Хубаво гледам. Какво? Мале. You die, Давай, but your Тоби. foul odor lingers. Хайде, после няма глава, пак някакво. О май гад, какво беше ти? Безглавия зомби. Richtofen, it's a party over here just for you. Right here with you, Tang. Мале. Джингъл бел. Този бар много се обичай. Да, този бар. Да се не види бара. You will not beat me. О, имам бързо. Only man and wife should be so close. О, имам. Okay, hell pigs, time to die. Джип, звуча пака почти. Big toy for the big boy. Я виж кой имам. Да. Те ще ги напрена салата без боб. Патрона има глас. Човек едно зомби да спалва и го бие. Аз сега не играя с това, защото много бързо го се хлебат патроните. They're all over the place. И сега го пака пънчвам, човек. Не знам. Зад Коя? гърб. Зад гърб. Зад Зад гърб. Спокойно, да. Хвърлиш граната. I blow you to million pieces. Not even close. Всеки би на нас. На нас. Само не знам за какво ти това кровър. Ти не страшно. Да, виж се партия, човек. Кой е нещо там да го вземи репиарнивите. За те им време. Спитко, Всичко. крани такова сток. Манека. Ела. The air hangs heavy with Давай, stench пускай of тук. dog shit. Не пускай се. Да. Абе, ти пускай, кой не може да. О, ето. Кой е да бест? Кой просто си води? Да бестна, да fucking best. Беда, умариш му бед. Не. Мухахахаха. Не пуснаха ама само и. Дона ми пусни я сега. Искам да пиете. I feel empty. Ай, люб тази Shit, тренчка. I am empty. О, мага ти Френчган. кучи, аз Джеймс виж на клипа. Ти кучи тук да е бъднал. Ето ми има едно бъднал. О, да. Не, аз не го виждам, ма да не знам къде са бъдам. Аз ще виждам. Да, знам къде са бъдам. Виж си парти и пак говорю. I got another one over here. Инста, motherfucker. Да, снимай. Снимай. Grind you up. Я. Виж си парти това говорю. I killed too many Ей, на to мен ми count. трябва пари. Бъди. Апгрейд на моят. Репер ни тъпата.